Здравейте хора! И добре дошли в днешното видео на новата ни поредица. Стрима Life Simulator. Между другото, аз се завърнах в канала. Не мога да повярвам хора. Знам. Аплодисменти. Установката е малка, защото няма толкова са абонати. Но в аккаунт, няма всичко. Но нека да видим какво ще се случи в тази игра. О, да. Шефа е ядосан, защото съм закъснял за работа. Някакъв миска изкаремо и било експресто и трябвало да темам капучино. Добре. Добре, ясно, не мога. Добре. Трябва да започнем така. Две кафета. В това верно има написано. Босът е много ядосан. Изгони ме от работа, пете. Give me coffee. Искам му дам кафе. Излях ги, защото съм бактирияш. То се ядосам. То сме набили в десен. То ми наби юмръкла главата. После ме приспая на ръта с краката. После ме заби юмръкла главата. И после ме изгони. I think what to do. Добре. Стримерите изкарват мангизи, бе. 5 часа по-късно. Къде съм, бе? Ко става? Окей. Аз съм българин, кой чете туториал, бе. Гледай го, то захвърля. Тая кола паркирана за място за двама. Ще кажа, че сме в България. Чекат ли? Аз ко? О, фак. Има някакъв телефон. Къде, бе? Комшо! Та сме... Къде е този телефон, бе? Пари? Дай да вземем пари, че. Ой, не потрябва. Къде е то часовник, бе? Бе, много ми трябва. Айде. Знаете ли, хора? Айде да вземем работите. Кой ти? Каква стима? Тази от радиация. Така, трябва да го сложим в инвенторито. Верно ли попирам цял компютър в инвентория, брат? Така, писа и монитор. 30 инча! Бай, телевизора, бе! Интересно, брат. Мишката, тази мишка от 1500-та година. Да, значи стара клавиатура, стара мишка, само и геймър няма да стана. Рутер танк! Дай да го взем рутер танка. Няма как да бачкаме. Лампурника няма да го вземем. И значи искаш ми кажеш, че франците подбират монитор, стара клавиатура, стара мишка, рутер и стар стол. Става, брат. Сраво ти, бе. Дай. То шефа преди да е дошъл. Пари! Да притърсим моя още пари да има нещо ала-бала. Ето бе! Какви работи ста тука? Какви работи? Още. Още. Моля се. Не, ще разбия вратата за компютъра. Дай да бягаме. Батка, краднахме компютъра! Айде да сходим! Още! После не е дохъл! Взехме колелото. Ще караме колело. Дай. За световното. Това пригазва! Ти за 100 черния кошмар! Дай.
ТВ-ци, тук някакъв кошар и той като мене и той е закъсал. Кошар? Сигурно сме богачи, бе. Щом крадем? И той часовник, какво му става? Който е, бе? Какво са ти сработи, бе, брат? И той часовник, ако не спреш, ще му разбия главата. Не може ли нещо тук трябва ли да правим? Стои ми компютъра, бе. Брат ми с DVD-то. Не може да сложим компютъра тук. Ей, Zero point. Не може да го приместим, той нещо е такова. Наместихме го, батка. Аз пак съм глушар. Приместихме бюрото, но още съм беден, тече. Така, вижте, тук ни показва, добре, не трябва да сложим нещата. Рутернета. Къде го стоим? Тук не може да го стоим. На джама не може, бе. Има време хората по телевизорите, по почтилите, как съм след че са работили. Айде, компютъра, монитора, там каквото е, интересно. Те и навътре да има място, да влезем навътре да го караме, бюрото да го караме навътре. Така. Тургаме една мишка. Моуспад! Моуспад! Къде? Нега си бедният ресторант, той е по-беден от мене. Не ме ти рече, че крадал там. Аз мога да питам, що каква е тази мизерия, брат? Имам и това. Дай ти малко да почистим, че къде я? Как се чисти с чудо? Тейк. С десен бутон. Ох, мали! Дай да чистим, бате, че тук е манческа с кусур. Нещо там. Не искам да знам какви работи има в този мухъл или каквото е, брат. Мойка, искам да знам на колко години си, от кога живееш в такива къщи, брат. Аз ако не дойда да му правя играта, кой тук ще му направи? Дадах цели 6 гигабайта за тази игра. Между другото, за 6 гигабайта съм доволен, няма да лъжа. Така, айде чистим мухъла. Мухлио! Айде, дай. Мани! Той ли трябва да спае? То той е лепната Микица, бе! Той Микица се зражда, бе! Кой ти е? Добре, аз съм сакат, не мога да чета. Дайте да почистим малко. Така. Дай. Брат, аз тази къща ще има да я чистя до утре, бе. Но не съм чистачката от мола. Тук някакви ръце, някакви знаци, някакви работи. Гошо бюрото, всичко има тук, гайс. Готови сме. Боц. Дай. Опа. Катастрофобия. Айде, готови сме, нали? Микица лептата, тук тя не знам какво е, брат, ама... това къде да я сложа? Всичко мое, бе! Той е гигантски тюшек ли голи, не го знам какво е, брат. Ама като го видя се отвращавам. И той ми е легото теля. Лепната по средата на стаята. Той е мръсно. То мухал, то коня в тази къща, бе, брат. Аз тук съм брат с Плоховича. Аз се прегръщам с Плоховичи вечер, бе. По тавана нещо. Не, той по тавана е достатъчно мръсен. Чай да почистим лампата, чека да гледам. Тая лампа горката е купена от Втората световна война. По времето на Хитлер. Подарък е дошъл.
Като гледам, ме да прилуша направо. Като в България там сме, братчето. България. Майка България. За жалост ми майка, какво да направя? Компютър на компютър. S до старт. Рутера. Рутер танк. Рутер танк. Юс. Който е от юз клия. Download diskap. Web. Дискат. Web. Значи web. Apps. Къде е apps? Има за Амазон. Вместо Амазон е за Амазон. Амазон от кога се превърна в Амазон? Имаме YouTube, имаме Mail, Skin Case, Streamer T, Scripto, Builds, House, Link Worker, Raffle, Pogo и Slot. Ама за Амазон е най-якото, брат. Единственото, което е вярно тук е Apps, между другото. Но така, това компютър, верно е. Това компютър 10 години, така. И дискет. Някакво... Компютъра ми колко място има? Няма Компютъра ми няма гигабайт. Добре, тегля най-ефтината игра. Има някаква за... Има... Doom за 67,1 мегабайта. Какви са тези игри, бе? 152 мегабайта, 241 мегабайта, 146 мегабайта, 67 мегабайта, 180 мегабайта, 143 мегабайта и 72 мегабайта. Добре, няма да питам. Open diskette up and talk to your mate. Кой е mate? Аз съм mate. Чакайте малко. Ти трябва. Сигурно не. Дискет. Disrespect. Соля трябва да говоря. Ние с Стофя говорим стоката. Не мога да фокусирам. Стофя сме говорили за стоката, бе. What do you want? Дуе. Какъв е този, брат? Този кой употребява? Аз съм сериозен, Дуте. Дуте, help me out. Кой е Дуте? Buy a microphone from... Да си купя микрофон от Амазон. За Амазон. То къде беше ти, бе? Web за Амазон. Аре, бе, зареждай, бе! Той един сайт не може да зареди за 3 секунди, бе! Микрофон. Ето защо ми трябва да крада парите като циганин. Ама... То няма микрофон. Ето, къде беше? Аз съм баба на 30 години, бе. Ето микрофон. Кой е най-ефтиния? Някакъв за половин звезда. На $260. Ама трябва лек стартер. Трябва да чукнем стартера. 7% намаление. Айди, бе, Радко! Ти да легнем на спим, бе. Как да изляза от нищо? Exit. Sleep and save the game. Ко трябва да спа? Аз трябва да спа. Той му ще спи върху. То той ми мириши на мърши на всякаква работа. То така сигурно той купил, също Хитлер ми го подарил. Да, ясно. Къв си, бе, брат? Гледай го. Брат, какво става в този град? Той да влиза върху него. Мали. Печага, настъпал съм и микрофона, бе. Тук става някакви работи. Какво става, кой не става, какво става? Кай, кой иска фемия? Вие ако... Значи, ако искате част втора, искам да съм фокусиран в слагото, ама Ама не се знали да харесат. Не да го оставите, те не харесат. Тук котка да бяга за този. Той сигурно мириши като мене. Той от рокерите вче тя 5 години ти проса за пари. Комика! Съм и грамота, не мога чета. Сгасих лампата. Аз няма, чекай да изгасим, бе! Аз нямам пари за язене, той лампата като кой ще плаща. Качи парата и нищо. Ние сме инфлацията, бе, батко. Не се научихте, не се наяда. Аз май се обърнах в бюрото. Бати, 300 кила. Вие ако ви хареса, чупете лайк бутона, абонирайте за канала. Благодаря ви, че харесахте. Чао и до утре.